Колеги, днем преди пустуването на Литекс в обществото на Славия, на ваше разположение, господин Радослав Пенев. Това не почва директно с въпрос. Знам, че ми изгаряш от нетърпение така да попиташ. Ами, понеже пропуснахме една пресконференция. Усеща на вашата съдържа. Как господин Пенев след загубата от Левски и интригата, като че ли се върна в първенството, имате ли някакви притеснения при матча с Славия? Първенството винаги е много интересно. Най-всички мачове, разбира се, но повечето мачове така са заинтригуващи. Ситуацията, в която се намираме в момента, изобщо не е по-различна от тази, която се намирахме преди започването на втория полусезон. Бяхме с 5 точки преди нас, но оставаха 15 мача. Сега сме пак с 5 точки, но остават само 4 мача. Отборът е подготвен, отборът е силен, така че ще завършим както подобава. Това означава, че сте уверен. Уверен съм, със самочувствие, както казах, така и момчетата, готови сме и отиваме и продължаваме това, за което сме се готвили толкова време. Очаквате ли обаче Славия да се хвърли така едва ли не на живот и смърт срещу Литекс с оглед на нещата, които станаха между двата клуба през есента, нещата извън терена? И очаквам, не знам какво се случи извън терена, очаквам отбора на Славия да играе добре. Така че в никакъв случай не може да подценяваме в нашите редици. Въпреки, че за тях по-важното, според мен, е финала за купата, но не мисля, че ще играят отпуснати в първенството. Някакви така изненади за тактически подготвили ли сте за вашия колега Дърбев? Има нещица. Няма да ги коментирам. Не, работихме достатъчно време. Имахме 4-5 дена даже за подготовка, конкретно за мача, както винаги правим, излизаме от програмата, която е начертана, така че, пак казвам, нищо ненормално не се е случило при нас. Коментара ви за думите на Батко, че ви се купува мач? Не е изключено да купим стар. Без коментар, не може да се интересува на нашия отбор. господин Пенев, може ли да има някакъв негативен психологически ефект от загубата от Левски? Никакъв. С настроение, с желание, с усмивки тренираме цялата седмица, така че и на пресконференцията след мача с Левски казах, никой не е застрахован. Никой не е застрахован. Може да победиш, да завършиш наравно или да загубиш. Продължаваме лидери, продължаваме да вярваме напред, така че нищо не се е променило. Имате ли други проблеми? Не. Потом на 19 за мача в София. Аз съм много спокоен, момчетата също много спокоен. Не виждам аз лично, както и те. Ние провеждаме диалог всеки ден, защото всички коментираме много неща. Не виждам мотиви за притеснение. Явно мислите и за лятната селекция, вече имате нов футболист на проби. Нещо да кажете за него? Отдавна мислиме за селекция, работи се от няколко месеца, но не да коментирам абсолютно никой. Не. Както той, така и някой друг може да се да се провери. Много стало комичен. Що ми не е възмите някакви? Всеки път за... Чило за Общо заето. И усещам иронията и известна досадата, че това не е същи. Не, такова нещо. Кажете ли, не, аз не съм футболен спец. Аз съм се с общението от вас, просто отговарям на абсолютно всички въпроси. Сега, не може да изисквате от мене да бъда по-подробен и да казвам това, което не искам да се знае. Казвам като критика. Вие не ме изслушате. Мисълта ли, че традиционно няма как да задавате. Не искам да казвам много неща. Но, ако пък вие считате, че нещо е трябвало да ви попитаме, а не сме го задали като въпрос, само да го кажа. И казвам нещо, но мисля, че всичко е федерално между нещата. Да ви задаваме да Да, въпроси, конкретни за матча, който интересува хората и аз съвсем нормално отговарям. Така че се отнасям с необходимото уважение, без никакъв проблем към всички вас. Нормално е да се повтарят много въпроси.
Но аз пък също не искам да разказвам нещо, което не искам да се знае. Това е по различен начин на всички въпроси. Това не е